да. Аз ще седна малко настрани, така ми е удобно. Ако искате, може да седне на футиолчетата. Ами добре, щом така предлагате учтиво, няма Защото да ви се цигана. са малко по-удобни от столовете на бюрото. Абе, не са много по-удобни, ръмби ме дървото. Еми... Седни малко по-средата. Опа, айде, гледай как седнах като дома си. Някой чака да отвориш вратата, май чука нещо много блъска. Здрасти. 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 Имам само едно интервю бързо и съм свободен. Да, аз я видях, аз я извиках. Ако може би с нас да дойде? Имам едно интервю. Да. А ние сме с него без. Добре, няма проблем. Да. Само да не ми подсказвате. Няма, спокойно. Айде, здравейте. Мога да го питам някой въпрос. О, Мия, здравей. Как е халвата? Пай го е. Ще му правят адвокат, тук ще лъжим, ще мажем. Да не успеете. Дано, дай Боже. Ако па не успея, ще успея в други начинания, нали знаете. Той живота на къде те отведе. Точно така. Така е. Ами добре, господин адвокат, аз още не ви знам името, не е нужно да се представяте. Росен Томов. Дръжте си го в тайна, то си е ваша работа. Добре, господин представих се между другото одеве като... аз не ви чух, няма да ви лъжем. Ами да, имаше една какафония отпред пред сервиза. Аз там се представих. Росен Томов хора, се казвам. извинявам се, ама я гледайте какво пишат бе. $450 за пакет бахти инфлацията. Както и да е. И ко? Чайте, ще седна по-хубаво, вие си седнете, не се тревожете. Опа, дървото ме ръмби, чакай. Опа, така си седнах, направо го вкарах от дома. Слушам те сега. Ко ще ме питаш? Знаете ли мерките за неотклонение? Знам ги бе, отпада не ги знам. Ти знаеш ли ги? Знам ги, да. Скоро съм станал адвокат, нищо ги знам. Може само да ми ги кажете? Какво не ви разбрах? Да ми кажете мерките за неотклонение. Да, ще ви ги кажа. Подписка, гаранция, домашен арест, задържане под стража. Да ги наредите от най-лека към най-тежка? Вие нама ли разбрахте? Подписка, гаранция, домашен арест, задържане под стража. Аз ви ги казах още. Ама не ме проверявайте, господине, моля ви, аз 48 години съм учил право, въпреки че ги нямам тия години. Аз съм бил толкова такъв впечатлен от правната индустрия, че направо съм се впечатлявал от нея. Хайде да видим следващият ви въпрос. Този е вече за 1000 лева. Но нямам търпение да стигнем до 100 000. Направо ще викна тук цялата мангала, циганска махала. Айде бе, господин Томов, моля ви, нещо се обърквате там ви се струва. Искате ли да ви кажа кои са видовете брада топ за 2024? Кажете ми каква ви е формата на лицето. Не мога да я преценя от тук. Елипсовидна. Вие сте кръг, така ли? Сплескан кръг, да. Сплескан кръг. Нищо няма ви от тия коти да ви кажа, ще ме излъжа. Вашата форма на лицето каква е? Моята ли? Да. Диамант, защото съм страхотен. Да. Я ми кажете вашето въпрос, че следващото, че направо изгарям тук от нетърпение. Направо ви се иска да ме наймете, ама чакате да видите дали ще се справя, нали? Защото ме мислите за прости... Моля? Не, цигани сте вие, аз не съм. Не бе, кажете, бе, шегувам се, бе. Не изчаках да завършите въпроса. Ами аз ви какво да ви задам на въпроса? Не. Ви задавайте въпроси, аз ще ви отговоря. Да, просто... Ако искате, после ще ви духам малко да се успокоим. Това щъркели ли са? Май да. Щъркели, бахте. Този имата много рядко се случва да видиш щъркели. Някой е изгубил се и не е отлетял. Явно да, той да е умрял до сега. Как ти да е? Не знаете, Фил и го няма. Да. Шегувам се. Давайте по същество сега, моля ви, само ме разсривате тук с щъркели ми говорите.
Аз говоря ли ви за хипопотами? Секунда, че си забравих въпроса. Вие никога не сте го знаели, бе, господин Томов. Сега си ги измисляте тук на момента, аз ви знам вас, вижте какъв хитър поглед ми вадите. С тази оплешивяла глава. Сега ще се обиждаме ли? Не бе, говорим истината, ма тя боли. Така. Следващия въпрос. Фикса. Какъв Може- фикс, бе, да не сме на интервю заедно? Не. А, Сетихте разликата? сетихте се, не ви Сетих се, да. разбрах. Да, каква е разликата между наказателно дело и гражданско дело? Вие бавате ли се с мене? Не, задавам ви сериозен въпрос. Моля? Задавам ви сериозен въпрос, не се ебавам. Не бих позволил да се ебавам с човек, на който от номера на колата му е майка ти. И името му обягай, бе. Още повече. Вие как се казвахте? Росен Томов. Томов? Да. Като сирената ли, бе? Не бе, Но- шегувам се, не знам дали има такива сирена, просто ви И аз не пробвам. съм чувал. Ако искате, после мога да ви пробвам пак. Не, мисля, ще пропусна това предложение. Па добре, тогава вие ще ме пробвате сега, кой съм аз да съда. На кой викате педал, бе? Моля? Моля? Няма да лъжа, аз ви забравих въпроса, най-вероятно не тия. Каква е разликата между наказателно дело и гражданско дело? Брат, не мога. Бас, човек. Добре, бе. Добре, мога да ви кажа Не е какво нужно е да ми едното? казвате, бе. какво е едното и вие ще подразберете какво е другото. Ма не е нужно, бе. Гражданското дело е по частна жалба. Поне си изкарайте тефтерчето, от което приписвате наяви. Не ви разбрах какво ми приказвате. Не крийте тефтерчето вътре в сакото. Изкарайте го така отвънка, да ви е по-удобно да четете. Ко? Нищо. Наказателно дело какво е? Наказателното следва след себе си да има наказание. И обвинен. Той след гражданското има наказание. Да, ама гражданското се повдига от гражданите. А наказателното се повдига от полицията. Право. Верен отговор. Аз ви казвам, аз сте учен циганин. Я гледайте какво пишат, бе. Клавиатурна плахоподобна гнида. Чайте, паш се седна тук да не ви блъскам с чепа ми в очелото. И ко? Господин Томов, малко ви е широк панталона, ще го стесним, аз ще ви покажа моите такова шивачка там. Да, ще го обсъдим това. После. Да си свалите панталона по час по-скоро. Какво? И жена, бе, не ми говорете такива неща, ще повдигна обвинение. Шегувкам се, бе, няма да се напрягате, аз не съм за сексуалния тормоз. Аз мисля, за него съм, подкрепям го, няма да се тревожите. Може да ме сексуално насилвате, спокойно. Не бе, то не е хубаво, аз от човешка гледна точка ви го казвам, всеки си има нуждичката. Айде бе, ще ме питате ли, бе? Да, момент само. Разбира се, няма да се тревожкате. Няма напрежонки да правим тук, нали? Знаете, напрежонка тук, напрежонка там, ами после си го утрете у масата. Какво? Я гледайте, бе, човека му пише, искам първо да се научиш да пишеш грамотно. А он пише на шлокавица. Бахте пака. Го бе. И така, че изреченията ти да правят смисъл.
изреченията ти да правят смисъл, граматика рип, да почива в мир, да почива в Рим, да простира в Рим. Да. Да. Айде. Човек, Ще ме който е питате ли измислил. още нещо или да ви пожелавам сладките лъсъмища и лекар с нощ? Лекар с нощ, да. Лекар с нощ и сладките лъсъмища. Айде бе малко по-сериозно, само ми си Опитвам готвите се. тука. Опитвам се да съм Не се сериозен. опитвате достатъчно, палавник. Ставам сериозен вече. Не ви вярвам. Направо ме гледате и ме лъжете като дрът циганин в очите. Аз съм млад циганин, не може да се сравняваме. Имате още да учите. Какво? Нищо. Ще въблесна бе. Няма нужда. Кажете, хайде бе, ще ви напляскам после. Може и вие мен сега, кой каже. Да се Ако придържаме не- към темата. Да бе, разбира се бе, аз да не съм избегал от нея. Още си седим на стола. Не съм ви седнал в скута. Тук пуши ли си? Да, Супер, чакайте, ще си запаля една джонка. няма проблем. Аз знам, питам от куртуазия. Не, че не ми пречи да ми кажете, че има проблем. Харесвам очилата ви, между другото. ти... Много хубаво се бавна, бе. Да бе, аз защото искам да стана адвокат тук, да се таковам, да се докажа. Мале как задимих стаята с норматив. Да, само ъгълчето. Добре, че е само ъгълчето. Да, ама аз където и да отида, то сега ще мирише на джонка. И ко? Няма Ще ме проблем. питате ли още нещо или направо ще ме наймат? Последен въпрос. Явно Каква е- вие нямате сила каква за е- повече. Вие се щупихте тук от смях. Верно е. Бах в забавния. И ко? А, Какъв ви е последния въпрос? Аз и да го объркам, два съм отговорил, така че е сета. Каква е ролята на адвоката? Ролята на адвоката е да лъже, да маже, да вземе по-голяма комисионна и да спаси човека в общи линии. Общо взето, Да пренебрегне собственото си его за парите и да я измъкне за най-големия престъпник от решетките. Да направи споразумение с господата, които са повдигнали обвиненията и са завели исковата молба към прокурора. Ролята на адвоката е такава, че да представлява клиента в съдебното дело и преди процеса и да спечели максимално доказателство, за да уневини своя клиент. Нещо друго искате ли да ви кажа? Ай, да лъже, много да лъже. Аз не знам ли го казвам, може да съм го казал, Браво. ама нищо да лъже много. по-точен отговор не бях чувал. Наистина ли? Да. Смятайте, аз съм циганин. Бах ти тъпите. Не мога повярвам. Искате ли джонка все пак да ви предложа? Имам. Мерси. Това не е хубаво за адвокат, няма да ви лъжа. Ами, стресова е професията, ползвам като лечебна. Да. Афродизиак. За афродизиак ползвам нещо друго. Аз знаете ли какво ползвам като афродизиак? Слушам. Африкански деца. Как ти да е? И какво викате? Успешен ли съм на ето? Да. Супер. Айде за НАТО, направо си хвърлям земята в фаса. Мисъл фаса на земята. Кое? Чистачката ще е чисти, бе, не го мислете, бе. Това ще ли са? Кое? Да, не. Да. Бас си Изчезна. брала лайк. Добре, най да наметаме, бе. Какво чакате? Добре, вие като сте адвокат, как имате достъп до там компютрите, бе? Ще трябва да ми дадете служебна карта, lawyer. Там да пише, че съм лавяр. Сеща ли се и после лавио в дупето? Какво? Тук щрикли ли има? Да, ето, там има гнездо въгъла. По принцип, като се замисля в началото, бах ти наглия. Моля? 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 Не, нищо, бе. Така, аз ще нацъкам тук на компютъра да върна Да, бе, нацъкайте го, да ви нацъкам после и аз. Ау! Тебе палавник, не дай така. Добре. Така, как казахте, че се казвате? Бягай, бе.
Сега, нали трябва да назначи сега? Кажете как се казва ти? Бягай, бе. Нали трябва да назначи как бягай, бе? На кой да Така назначи? се Така се казва. Така се казвам, бе, лайка. Бяг, разстояние, айбе. Аха, добре. Я ми дайте една карта, такава лична. Ами, Фалшива. Лавяр, те пише на нея. Да казвам, его бе, аз съм адвокат, станах тук успех в живота. съдята има такива карти, само трябва да го викна. А викнете го, бе, вие защо не сте го извикали до сега. Он тук ще е да му предложа Джони Чан, фетка, нещо, Спи. екстази. Ами чакай, ако искате и това да направя. Ем, Ако искаш, давай, не мога да спра. Не мога да взема такова нещо. Как не може да вземете? Ама па имам таблетче, бе. Да. Да. Ми добре, айде аз ще го оставям, отивам да лъжа и да мажа нещо. Ако искате да ходим заедно, първите така няколко пъти. Да видите как се случват Ама добре, нещата. добре, аз знам как се случват нещата, ама вие телефон ще ми дадете ли или аз да ви го подам? Подайте му го, лекичко. Аз ще му го подам, моя. Отворете си телефона да ви го подам, бе. Отворил съм го, давайте. Така ли? Не ви личи. Получихте ли го? В ръката ми. Да, сега ще ви дам и моя. Айде, дайте ми го да не си го взимам насилствено. Това вече не може да вземете. Ти така си казал. Я пак си помисли. Всичко мога да взема. По принцип, знаете ли, що не виждаме телефон в ръката му, колеги? Какво викаш? Знаете ли, що не му виждаме телефона в ръката? Що? Защото това се Как бе, спомня ето го. от миналото минало. На кое? Да, аз му го дафнах преди 10 минути. Какво сте направили? Не бе, нищо бе, няма да го мислиш бе, това щърка ли е сега, вижте. Ага. Добре, хайде, аз отивам да чукам жената и се чуваме, се виждаме. Обещала ми е яко пореме. Добре, айде. Ако искате така, Да, то е няколко... отключено бе. Да, врата е отключена, но тази... тя. Айде, аз ще мога да отключа. О, бебчо, здравей. Знаеш какъв съм аз вече бе? Адвокат на 800 лева заплата. Мерси, бебчо, я чакай да те цункам. Чакай, че не знам как да станат нещата точно. Ако ще ти помогна, аз ще цъкам. Чакай, аз ще ти го дам, бе. Ето, оп, штрак, айде. Бах ти педалската работа, чакай малко. Подвъзна. О, моля. Айде, на него му избити взема. Да, бе, така ще кажеш. Да, бе, добре. Подвъзна. Я дай сега. Опа, не това. Аз съм махам. Да. Той му тя му съсипа. Как да стане? Не мога. О, не мога. Братчета. Айде, вече официално съм адвокат с циганска диплома. Аз съм цигани с адвокатска диплома. А знаете ли, че с него не съм бил в Харвард, нито в Кеймбридж? Извинявам се, господине, ама се подхода. Няма проблем. Няма да се притесняваш, това наш човек, после ще му обърнем завид назадна. Не. Добре, няма. За тебе всичко вече. Аз няма. Целувам по врата. Чувате ли? Камбаните звънят. Камбаните звънят. А те няма. Моля те, И ето идваш ти. не пеш, що да ръжи. Я слушайте, бе. За краката ти безкрайна. 6. Много щастици станаха, бе, да го заема. Това си 6. Направо ти числото на дявола потива, какво става, бе? Ей, пожелавам ви такива пари в банковите сметки. Роза, нали знаеш, на гробището на труповете. Опа! Заповядай. Това ще... Това съм щъркали, да, гнездо на Окей, рам. сега на тебе да... Благодаря ти. Чакай сега и на тебе да ти дам. Няма да даваш на жена ми, бе. Абе, не е само роза, бе. Ето, бебче, вземи от мен роза. Добре, айде аз на него ще дам. Мерси. Заповядай. Мерси. Айде, Фаня, че няма да държа, бе.
Хващам го. Измръзна ми ръката да го Ама не е заема. пред хората, не е пред хората. Коя бе? Ама чак. Ох, ти кръчета, леле, какво ще ти правя? Добре. Ние това е халупа на какавиди. Аз ви Аз не го предлагам да виждам. заминаваме от тук, Аз не го защото ще виждам. са роза. Ами айде към гробищата, аз имам един приятел там по Гребанайде. Айде. Айде ще ходим на гробища. Много обичам Ама нещата. ние първо трябва да отидем да се провлека. Не може. Що бе? Що бе не можеш да ходиш така ли в бахта в Суетния? Ама не, ти трябва да ми помогнеш. Защо аз па да ти помагам? Защото Много ми е си много силен. голям да е. Трябва да помогнеш. Моля. Добре бе, айде ще ти Моля. помогна. Айде. Ох бе, пак ще ми щупиш зъб, ма. Така, бой по тая гадина. Бой по тая какавида. Добре, слушайте сега, всички в конвой ще карате след мен, аз знам едно Гучи много хубаво. Ай, давай. Добре, а искаш ли да е на прекъсвач? Не бе, как на прекъсвач, бе, типа нормален ли си? Тая Хонда как мислиш ще се кара? Ми като цяло не се кара. Този нищо не става този буквик. Да му се качи ми на колата отзад. Не може. Направо ще го премества. Остави. Давай. Айде ще направиш пета палавник. Айде някой да ме бутне, какво само гледате, барви във бавняри. Е, Кара. господин Айбе, Давай, давай. Айде, Ай, бе. ще бъдем бизнесмени, ти нещо Как? нещо са ти разнали окото, ти не си бил в Саудитска Арабия. Карате си. Малко и така стана. Искаш ли направо да ти пратя кодчето, бе? Да, бе. О, перфектно, че. Да ти импортирам по-добре нещата в дупето. Ох. Давай, бе. Ох, аз точно. О, Ах. майко мила. Чакай, че ме притесни малко. Ало. Може ми няма да се ставаш. Ало. Който се обажда по на тебе, бе. Доволно става. Идваме сега. господин Айбе, ще може ли после да замоля за една Айде, работа? бе. Ще ме замолите, няма проблем. Да ми помогнете да си смена гумата на колата, че се спука. Аз сега идвам да знаете. Точно до 2 Някъде минути ми има трябва. разсипани каурчета. Следвай. Чуле? 2 минути. Ай, 2 може. минути. 2 Бебчо, минути. получи ли го кода, бе? Чакай. Къде да те чакам? Господин... Пет на върте. О, да, Господин- получи го. Господин Картоф, Томов. Моля. Понеже искахте да приказвате нещо с моята милост, кажете какво ще бъде то. Да ми помогнете да си смена гумата. Защото ми се спука тук. Баш на зола. Ох, ще ви спука, ама това е проблем, като се спука гумата, нали знаете? Да. Ще има бебе. Спука на гума 9 месеца нещастие. После са 18 После години. 18 години, после цял живот. Да. Ага. Ей, какъв си секс символ, като мене си, бе. Ние сме Не, като Да ставите ние сме... еднакви. Да Ние ставите сме... еднакви. Да, ние сме като близначки. Стига се чешава, глисти ли имаш? Сега идвам аз. Чухте ли? Да, Сега. ние те чакаме на Аре, гроба. ще Добре. Айде. Да ви смена гумата искате, вие не сте Да, ли мъж, аз- не може да си я смените. Коя гума ви падна? Задна лява. Айде отвори багажника да вадим резервната патерица, ще караш.
Задна лява, ама тя предната ти е щупена, бе. Бе, те всичките гуми са ти наспукани, бе. Не бе, не са бе. От едната страна. Предната Бах още. в хакера. Предната Айде още не е отвори паднала. багажника. Чакай, че не може, бе. Снимахай се от тук, аз ще го се оправя. Бахта в мъжа. Така. Айде, ето. Я виж каква е заснежена кутията, не си отварял си багажник, аз ти куче не слям. Чакай. Чакай, бе, то това... Крика ли за сега? Не бе, крика и гумата замахва, аз да не съм слабак. И двете. Я ми подай ключето оттам. 16 за междуболтовото. Ето ти гумата. Така. Опа, ама аз гумата замахва, какво ти има? Бе? Дай ми ключето, бе. Не Дай си ми вземал ключето, гумата, ще бе. те пръсна, бе. Дай ключето. Айде, махнах старата, дай сега ключето. Дай да махнем гумата, бе. Аре, бе. Бахта бавния. Чакай, ще си го взема сам. Айде. Ай, чакай, бе. Опа, чакай сега е задната. Бърках с номера, извинявам. Няма проблем, миличка. Чакай, бе, Оп. бе. Я вземи я това ключе и го прибери в багажника. Айде. Бах, да донеси другата гума, бе. Ето. Дай ми ключето, бе. Къде го прибра, къде го В скри? багажника го оставих. Ба донеси го, бе, бахта. Ето. Опа, айде дай. Айде, мерси. Какво бе? О? Какво, господин? Ще се снима по-добре. Оп, я да пробваме сега. И аз се кача да видим дали ще издържи теглото. Аз да не съм някой дебелък. Абе, не си, ама знам ли аз тебе ти какво ядеш? Я запали този москвич. Видя ли могло? Браво. Айде голям да ти порасне. Ау, да ти се връща по две. Айде да тръгваме. Айде да тръгваме. Айде. Айде, жена ми. Къде ще ходим? На гробища. Айде качвай се. Добре. Той е брутален май. Айде качвай се, карай. Щом те ме рак, карай. Що не се премести на другата седалка да си поиграеш с лоста? Ти бъркам докато такова. Бърканичкото. Тоспа си щупи прозореца, бах ти откача. Така на дълги ще кръм за това се. Това става ПТП. Опа! Хлъзна се, хлъзна се. Дай напред. Ма не бе, с колите ще ходим, ще ми смръзна путката, бе, стига бе. Да, за пуката, бе. Да, бе, не го мисли, бе, давай. Ай, виж ми този.
Чакай, бе. Явно са го възнесли по пътя Божий. Не, бе, аз се пошегувах, нямам починал приятел, но погледни го от добрата страна. Да, гледаме дупката отгоре. Все някой е починал тук. Знаеш ли какво казваше един мой приятел? По-добре да го гледаш 2 метра отгоре, отколкото отдолу. Той вече не е сред живите, така че го гледа отдолу. Кой бе? Един приятел, бе. Аха. Да, бе. Казвам ти. Я дай да ти пипна дупата, докато сме на това Божие място. Общ трак, опа. Общ трак, опа. Айде проблем. А какъв проблем? Айде фърлайте розите да си ходим, че ми измръзна клитора. Мъжко, Айде мъжко. фърлайте, бе. Абе, тази твоята жена ще замръзне така облечена, няма да Тя не ми е жена, тя ми е приятелка. Да, те всички да Да. казват, знаете. Ага. Абе, я чакайте ви, ялат, сберете се тука, бе, нинджи. Абе, ние сега къде отиваме, бе? На кафе. Къде И отиде? да празнуваме. Какво празнуване, бе? Давай към репа, ушки, Някъде правим на- ушки. Уволнението на Дамян Савов. Аз черпа. О, Айде. ай бахама. Айде, Ай бахама, ай бахама, ай бахама. Толкова, че ми замръзна като... Али. Ще го стопла. Той ще ти го Към- стопне на към- тебе. Към ванилата караме.